започнахме нова ера в отношенията с клиентите си. Как? Решихме да въведем програма за лоялност чрез най-съвременния метод. Дигитална карта, която се добавя в дигиталния портфейл на телефона ви. Как работи системата? Въвеждате телефонния си номер, получавате едно съобщение, в което има линк. Когато кликнете линка, картата автоматично се добавя в вашия дигитален портфейл. Само това е. Нищо друго. Защо да го правите? Голямо чудо, издателство Ракета. Защото, когато имате картата в дигиталния си портфейл, вие ще получавате възможност да закупувате нашите книги с повече отстъпки, с преференции. Ще може да натрупвате точки, които да изхарчите обратно в магазина на Ракета. За нас общуването с клиентите е супер важно. За мен като човек то е супер важно. Винаги се вълнувам да поговоря с читател или някой, който харесва нашите книги. Затова искрено вярвам, че системата за лоялност, която въвеждаме, всъщност ще ни помогне да вдигнем комуникацията си на едно ново ниво. Повече за програмата може да намерите в линка в нашото био, в сайта на издателство Ракета, raketabooks.com или просто ми пишете съобщение. Веднага ще ви отговоря.